И вовеки веков. Амин. С панихида на гроба на големия български революционер Тодор Александров започна поклонението пред паметта на героя по повод 90-та годишнина от гибелта му. Това е човека, който още приживе е признат от всички европейски столици за човека, който държи в ръцете си ключа към мира или войната за Балканите. Тодор Александров не можа да бъде изтрит от съзнанието и сърцата на онези българи, които не забравиха пороба на Македония. Тодор Александров е велик българин. Той сам себе си нарича некоронования крал на македонските българи и е написан от енциклопедия Британика по този начин. Тодор Александров е знаме на борбата на македонските българи. Той е символ. Той е човека, който успява буквално да възроди организацията от пепелища на войната. Всеки, който му каже на Тодор Александров, че не е македонец, той казва, аз ще му отрежа езика. Но всеки, който каже, че не съм българин, ще му отрежа главата. Стотици българи от цялата страна, от Македония, от Гърция и от западните покрайнини, се събраха в Пирин планина край село Сугарево над Мелник, в близост до местността, където на 31 август 1924 година легендарният български водач на македонското освободително движение е застрелян. Това е човека, нашия идол, от който учиме, неговото дело за нас е светия. Тодор Александров е доказателство за това, че и покрай всички онези национални катастрофи, които е преживял българина, той може да се възроди. Един от най-великите българи, родолюбци, стожер на българщината, не само в Пиринска Македония, но и в цяла България. На събитието, организирано от ВМРО, присъстваха и представители на НФСБ и други родолюбиви организации, част от Патриотичния фронт. За мен е чест да съм тук на това паметно място, на тази трагична дата от българската история, белязала нашата история с черен отпечатък. Тук в сърцето на Пирин планина още се усеща духа на легендарния български водач Тодор Александров. По традиция пред Библията с кръстосани кама и револвер се заклеха за стъпване в организацията ВМРО над 30 млади патриоти. На гроба на Тодор Александров се заклеват, че ще служат на родината си. В памет на славния български революционер Тодор Александров и в чест на организацията, представители на ВМРО гръмнаха във въздуха с револвери. За Тодор Александров! За България!